Онези, които чакат Господа, ще поднуят силата си, ще тичат и няма да се уморят, ще ходят и няма да ослабнат. И тъй, аз така тичам, не като към нещо неизвестно, понеже който устои до край, той ще бъде спасен. Който устои до край. Диабетът е една от основните причини за сърдечно-съдови заболявания, които знаем, че са колко в България? Причина за смърт на 64% от българите. Диабетът е номер едно като причина за нетравматична слепота. Той е също най-честата причина за нетравматични ампутации. Хората, които боледуват от диабет, страдат от сърдечни, бъбречни, мозъчни, чернодробни, стомашно-чревни, хормонални, инфекциозни, алергични и най-различни други заболявания. Той уврежда кръвоносната система, която казахме се простира на колко километра? На 100 000 км. И на всеки един милиметър от тези 100 000 км диабета оказва негативно влияние. Бъбреците са една от най-честите мишени за поврежданията, които диабета причинява. Но въпреки това, звучи малко странно, но много малко хора, които имат диабет, са на хемодиализа и много малко от тях имат нужда от бъбречна трансплантация. Интересно защо? Защото те умират от сърдечно-съдови заболявания преди да имат нужда от резервен бъбрек или от хемодиализа. Средно статистически диабета съкращава живота на човека с 12 години, а понякога дори 14. И затова той е толкова важен и затова днес ще посветим едната лекция на него. Диабетът е едно сравнително ново заболяване. През последните 90 години процента на диабетиците в групата между 40 и 59 години се е увеличил 900%. И тенденцията е той да продължи да се увеличава така стремително. Няма лекарство, което да излекува диабета, което да направи диабетика да стане недиабетик. Казахме вече, че едно от три деца, които се раждат в момента, рано или късно ще развие диабет. И сега трябва да кажем какво е това диабет. Нашата кръвна захар непрекъснато се увеличава и се намалява. Така че сега, както сме си хапнали, ако си измерим кръвната захар, може да се окаже доста висока. Но това все още не означава, че имаме диабет. Кои са нормалните граници, в които трябва да бъде нашата кръвна захар? Тук пише 3 до 6, но аз ще ви кажа 5,5. 5,5 максимум. 5,6 вече е много. Тогава трябва да се замислим. Защото ние много дълго време, преди да станем диабетици, сме предиабетици. Нашата кръвна захар е нормална. А предиабетици са хората, които имат кръвна захар между 6 и 7, няколко поредни пъти сутрин на гладно. Не става дума за това, след като сме се нахранили. А когато кръвната захар е вече над 7 и стои така редовно, дълго време, няколко пъти поред, тогава може да говорим, че човека е диабетик. Друг е въпросът, че тези хора, които са предиабетици, рано или късно почти всички стават диабетици, с изключение на тези, които сме тук в момента. Ако има такива, смятам, че те ще тръгнат надолу и ще се върнат обратно в нормалните граници на кръвната захар и няма да бъдат предиабетици, а ще бъдат здрави хора. Сега малко анатомия и физиология. Когато си хапваме, храната влиза в нашето тяло и за да се усвои, тя се разгражда до
един крайен продукт, който се нарича глюкоза, а ние простичко му казваме захар. Тогава тази жлеза, зад стомашната жлеза или панкреаса, започва да произвежда инсулин, който на тази картинка е нарисуван във вид на едни малки ключета. Инсулин е един белтък от 20 аминокиселини. Той не изглежда така. Тук е специално нарисуван за целта на нашата лекция във формата на едно ключе. След малко ще разберем защо. Когато захарта, ето тези жълти звездички, плува из нашите кръвоносни съдове, клетките имат нужда от нея, за да се нахранят. Глюкозата е основната храна за всички наши клетки. Но тази захар трябва да ми премине през ето тези вратички, за да влезе в клетката и да я нахрани. Но тези вратички могат да бъдат отворени, а могат да бъдат и затворени. А се отварят само когато имаме това ключенце, което ние ще наречем инсулин. А когато нямаме ключ, вратата остава затворена. Имаме три вида диабет. Повече са, но ще спрем само на трите. Тип 1, който обикновено се развива при млади хора или деца, то е около 5% от всички диабетици. Те обикновено са с нормално тегло, но техният панкреас не може да произвежда инсулин. Няма го ключето. Тип 2 е 90% от всички диабетици. Той се развива в една по-напреднала възраст, но за съжаление, в последните години диабет тип 2 се развива вече и у деца, което е много жалко. Имаме един тип диабет, който се развива по време на бременността, нарича се гестационен диабет. Той също съставлява едни 5%. Има едни изключения, като диабет тип 1, който се развива в една доста напреднала възраст. А някъде в интернета, може би ще срещнете и понятието диабет тип 3. Това е едно друго име на болестта на Алцхаймер. Тъй като инсулиновата резистентност, която стои в основата на диабета тип 2, стои също и в основата на развитието на болестта на Алцхаймер, освен отравянето с алуминий. Когато в едно дете имаме диабет тип 1. Какво става? Имаме захар в кръвта, имаме клетки, които са гладни, имаме вратички, които трябва да се отворят, за да влезе захарта вътре и да ги нахрани, но няма ключ и вратата остава затворена. Кое предизвиква тип 1 диабет? Има много спорове и това, което ще ви кажа, може да бъде оспорвано от много мои колеги. Защото това, което ще ви кажа, не е това, което пише в учебниците по вътрешни болести и по ендокринология. Но това, което ще ви кажа, е научно установен факт. Млякото на всяко едно животно има три съставки, като всяка друга храна. Белтъчини, мазнини и въглехидрати. Основният белтък в млякото се нарича казеин. И този белтък, казеинът, е специфичен за всяко едно млекопитаещо. Слонският казеин е различен от казеина на мишките. Човешкият казеин е различен от този на кравите. И когато една бременна жена консумира млечни продукти от краве мляко, тя консумира казеин, който преминава през плацентата и влиза в кръвта на бебето, което още не е родено. Бебето има имунна система, която е все още незряла, но то е способна да изработва антитела срещу белтъци,
от чужд произход. Нелегални имигранти. Неговата имунна система разпознава този казин като едно чуждо белтъчно тяло, като един антиген и създава антитела към този казеин. Обаче на повърхността на бета-клетките на панкреаса, които произвеждат този инсулин, се намират едни други белтъци. Говорим за клетките на панкреаса на бебето. Поредицата от аминокиселини на казеина има сходни поредици с поредицата от аминокиселини на някои от белтъците по повърхността на тези бета-клетки. И тези антитела, които атакуват казеина, започват да атакуват тези клетки на панкреаса, които произвеждат инсулин. И тези клетки престават да съществуват. Престават да произвеждат инсулин. Има едно ново откритие, че бебетата вече е доказано, че произвеждат антитела и към инсулина, който се намира в кравето мляко. Тоест, вече не към казеина, а към инсулина, който така или иначе присъства в млякото. Но сега още е рано да се говори за това. Това са съвсем нови проучвания. Може би, ако дойда след известно време, след една година, ще имам повече информация за това. Това е, което ние знаем за това как се получава диабет тип 1. И това е крайният резултат. Когато аз имам диабет тип 1, няма никакъв друг начин да оцелея, освен да си инжектирам инсулин всеки ден. Няма друг начин. Със здравословния начин на живот може да намалим дозата на инсулина и може да живеем много качествено, без да страдаме от последиците от диабета. Но инсулина си е инсулин. Без него няма как. Какво става, когато имаме диабет тип 2? 90% от всички диабетици имат точно този диабет. Включително и децата. Обикновено човек е с наднормено тегло. Това е една болест на цивилизацията, както видяхме. Болест на големите столове, на големите инвалидни колички и големите ковчези. Панкреаса на тия хора работи много добре. Произвежда много ключета. Даже повече, отколкото един нормален човек. Захар има колкото си искаме, защото диабетиците обичат да си хапват. Обичат да си хапват, защото клетките им страдат от един хроничен глад. Тогава какво става? Панкреаса дава много инсулин, много ключета. Захар има. Обаче вратите остават заключени. Защо? Защото в ключалките някой е напъхал клечки за зъби. А в случая това не е нищо друго, освен една мазнина. Това са последните открития, направени със специални електронни микроскопи, че рецепторите за инсулин, които са на повърхността на човешките клетки, се блокират от мънички капчици мазнина. Мазнина, която диабетиците имат в изобилие и се отлага навсякъде по тяхното тяло. Защото си хапват така, както не бива. Тоест, много хора си мислят, че като се яде много захар, ще не хване диабет. Но това просто не е така. Мазнините, включително и здравословните мазнини, са причината за диабета. Така че ако човек е диабетик, първото нещо, което трябва да направи, е да спре приема на всякакви мазнини. Клетките гладуват, човека има голям апетит и какво прави? Яде. Когато захарта се увеличи, той отива на лекар, защото има симптоми, яде много, пие много вода, често и дълго и по много уринира. И доктора му казва, може би имаш диабет, чакай да ти проверя кръвната захар. И казва, ти имаш диабет.
Честито! От днес нататък до края на живота си ти ще бъдеш на лечение. Защото ако не се лекуваш, ще умреш. И започва се един процес на даване на лекарства. Много от тези лекарства също увеличават апетита. Човека се хапва повече, захарта продължава да нараства. И съответно нараства и количеството и броя на видовите лекарства, които диабетика приема. Ако е бил на таблетки, един ден минава и на инжекции. Нека да видим какви са нещата в Япония. Говорихме, че японците и китайците преди около 40 години бяха много здрави. И това също важи и за диабета. Преди 60-та година само 1% от японците са имали диабет. През 80-та вече 5%, 2000-та година 12%, днеска един от 4 японци вече е диабетик. С бързи крачки те се опитват да догонят Съединените щати. Защо е това е така? Каква е храната в Япония сега в сравнение с това, което е била преди? Японците през 50-та година са хранили с ориз и зеленчуци. И от време на време суши с малко риба или някакъв друг вид белтък, гъби и така нататък. Сега обаче имат Макдоналдс и Кентъки Фрайд Чикън и консумират огромни количества мазнина. Погледнете тази червена линия, тя показва количествата мазнина, които се поемат ежедневно от японците. За сметка на ориза и зеленчуците, които прогресивно намаляват и намаляват и намаляват. Изчислено е от университета в Колорадо, че ако увеличим с 40 грама консумацията на мазнини на ден, риска да заболеем от диабет се увеличава 6 пъти. Университета в Харвард проследява 80 000 медицински сестри и фелшери и открива, че тези, които са най-пълни, ако ги сравним с онези, които са най-слаби, разликата в процента на диабетиците е 40 пъти. Което идва да ни каже, че наднорменото тегло също има огромно значение, когато си мислим сега ще се разболеем ли от диабет или не. Програмата за предпазване от диабета в Съединените щати е направила един експеримент. Взели са 3000 хора с наднормено тегло и са ги проследили в продължение на 3 години. На първата група са им дали така нареченото плацебо. Едно хапче, в което няма нищо. На втората група са дали едно много популярно лекарство, което се казва метформин, с което се лекува диабет. На третата група са преминали към един здравословен начин на живот, какъвто, надявам се, живеете вие. Или от днеска нататък ще започнете да живеете. Този, който се проповядва в този център, в който се намираме в момента. И ето какво се случва след 3 години. Тие, които са пили празно хапче, от тях 29% от предиабетици са станали диабетици. Тоест един от 3. Тие, които са пили хапчета, 22%. Един от 4, един от 5. А тези със здравословния начин на живот, един от 7. Даже по-малко от един от 7, само 14%. Ако вие сте предиабетик, знаете кое е най-ефикасно и какво бихте предпочели, нали така? Разликата между тези, които са водили здравословен начин на живот и тия, които нищо не са правили, е 58%. Друго проучване. 200 000 души са проследявани в продължение на десетки години и до днес. И там се доказва, че ако се
консумират 60 грама от някакъв колбас, някакво преработено месо на ден, риска от диабет се увеличава с 50%. Само 60 грама кренвирш. Обаче те решили да направят нещо по-интересно. Накарали хората, една част от тях, да заменят този кренвирш с една купичка пълнозърнесто зърнена храна някаква и зеленчуци. Тоест, не всичките кренвирши, само една порция. Тогава риска от диабет е намалял с 35%. Тоест, вместо това са яли примерно това. Другата порция кренвирш, другите 30 грама са си ги хапвали. Но риска от диабет е намалял с 35%. През 1955 година доктор Индер Синг прави един разкошен експеримент. Той взема 80 пациенти, всичките на инсулин, и ги поставя на една много нискокалорийна диета, подобна на тази, която ние си хапваме тук, но без мазнините. Само 11% от калориите са идвали от мазнини, което значи никакъв зехтин, никакви фастъци, никакви семки, никакви ядки. И нека да видим какво се е получило с тия диабетици. Месец и половина, 6 седмици. 50 души от 80 вече са нямали нужда от инсулина. Само за месец и половина. Той изчакал още 2 месеца и половина. И още 18 души са били вече свободни от нуждата от инсулин. Тоест от 80 души, 68. Това е един успех от 85%. От 80 души само 12 са останали на инсулин. Това е в продължение на 4 месеца. Този експеримент е повтарян много пъти след това и винаги работи. Едно интересно проучване е направено сред австралийските аборигени. 20 от тях са живели в голям град и съответно са развили диабет и са били на инсулин. Ръководителката на проучването ги е събрала и им казала: сега си отивате обратно в джунглата и ще живеете така, както сте живели преди да дойдете в Сидни. Без супермаркети. Ще си търсите храна, както си я търсят вашите брати и сестри. И ще работите това, което те работят. Ще спите там, където те спят и всичко ще правите, както те правят. Когато ги е изпратила, всички са били на инсулин. И захарта им е била 11,6 на гладно. След по-малко от 2 месеца, те се връщат в Сидни и захарта им е 6,6. Без инсулин. Тоест, те са били вече само предиабетици. Може би сте чували за Нейтан Притикин. И до ден днешен съществува неговия център. Центъра на Притикин за дълголетие. Взели са 384 пациента и са им приложили програма, същата, на която се подлагат пациентите в център Баня. Нищо по-различно. След 4 седмици, по-малко от месец, 76% от тези, които са били на таблетки, вече са били без таблетки. Няма ли се нужда от тях? И 44% от тези, които са били на инсулин, вече са нямали нужда от инсулина.
Тоест, системата работи. Инсулина може да бъде контролиран, диабета може да бъде арестуван и да му се каже да се маха от нашия живот. Професор Джеймс Андерсън на една лекция в университета в Лома Линда е казал, че 50 до 75% от диабетиците от тип 2 диабет и 50 до 75% от тези диабетици, които са на инсулин с диабет тип 2 и 80 до 90% от тях, които са на таблетки, могат да нормализират тяхната кръвна захар и да се освободят от нуждата от лекарства в разстояние на няколко седмици. Какъв е извода? Той се налага от само себе си. Диабетът може да бъде арестуван, т.е. да се прекрати неговото напредване и много често да претърпи обратно развитие с едни много прости промени в начин на живота. А това е номер едно – проста храна с високо съдържание на фибри, с много ниско съдържание на мазнини, непреработена, изцяло растителна. И номер две – редовно физическо упражнение. Диабетиците трябва най-много да бъдат физически активни, защото това е най-добрият начин да намалят инсулиновата резистентност и да помогнат на вратичките, които са замазани с мазнина, да се освободят от тази мазнина, да я стопят и да се отворят за кръвната захар и тя вместо да е в кръвта, да влезе в клетките и да ги нахрани. Левит, глава 3, 17 стих, който гласи: Вечен закон ще бъде във всичките ви поколения, във всичките ви жилища, да не ядете нито тлъстина, нито кръв. Аз искам да ви обърна внимание на думата вечен закон. За да не би някой да ви каже, че този закон е важил само до потопа, или само докато Исус е дошъл, или само допреди на мен да ми се прияде нещо мазничко. Левит 7 глава, 23 стих. А той гласи: Кажи на израелтяните, да не ядете никаква тлъстина, нито от говедо, нито от овца, нито от коза. Евреите са имали един много специален начин и до днес го имат, да примахват кръвта от животните. Но ако опитате да хапнете това месо, то ще има вкус на пресован и на мокрен картон. Това месо е едно наказание за това, който го яде. То няма никакъв вкус, защото кръвта и мазнината са тези, които го правят сочничко и вкусничко. Човешкото мляко е с най-ниско съдържание на белтък измежду всички млека на всички животни. И когато дадем на бебетата мляко с високо съдържание на белтъци, ние всъщност спираме умственото им развитие. Защото човешкото мляко е богато на мазнини. Защото най-важният орган, който трябва да се развие в човешкото тяло, това е мозъка. Човешкото бебе е най-безпомощното бебе измежду всички бебета в целия животински свят. Ако сте гледали в National Geographic, как се ражда едно жирафче, примерно. То скача на земята от една такава височина, тупва, оттърсва се и хуква след майка си. Това едно човешко бебе не може да го направи. То е създадено, за да има мозък. То е качествен мозък. Много пъти получавам така запитвания за това
Добре, ако по една или друга причина майката не може да кърми, което също е един мит, много майки казват, аз нямам мляко. А единствената причина да нямат мляко е, че те не кърмят. Когато бебето суче, то стимулира майката да произвежда повече мляко и колкото повече то суче, толкова повече мляко тя произвежда. Но тя, ако не го кърми няколко дена, тогава организма й ще престане да стимулира гърдата да произвежда мляко. Но има действителни причини, поради които една майка не може да си кърми бебето. И в тези случаи казват, ами нямаме друг избор, ще му купуваме мляко от магазина. Но в тези случаи има такова мляко, което е направено от соя и в което няма казеин. И в което също няма и тези други вещества, които съдържат в кравето мляко. Това го казвам просто като информация, защото има много спекулации и съответно много платени публикации, които твърдят, че е много хубаво да си даваме на децата това или онова сухо мляко. Много майки консумират мляко, но не всяко дете се ражда с диабет тип 1. А диабет тип 1 не можем да кажем, че е болест на цивилизацията, така както тип 2. Той също е болест на цивилизацията, но не в тази степен. И там играят роля други процеси. Не толкова мазнините, които блокират рецепторите за инсулин, но там имат роля нещата, които предизвикват автоимунни заболявания. Те също имат началото си в начина на живот. Така че ние нямаме един процес, в който автоматично употребата на мляко води до диабет тип 1. Казахме, той е само 5% от диабета. Броенето на калории, тегленето на мазнини, белтъчини, въглехидрати не е най-добрият метод, с който да се храним правилно. Когато използваме мазнина, ние може да използваме една проста схема, да използваме колкото се може по-малко, като например да избягваме пърженето като метод на хранене. Ако имаме някаква хронична болест, като диабет, високо кръвно, висок холестерол, сърдечно-съдово заболяване, метаболитен синдром, алергии, рак и така нататък, автоимунните заболявания, тогава трябва да използваме много, много малко мазнина, което значи няколко капки в салатата, от време на време по малко мляно ленено семе или някакво друго семе. Като казвам от време на време, значи не всеки ден. Тази шепичка ядки на седмица трябва да стане примерно 1/3 от шепичката. И така нататък. Една чайна лъжичка, примерно зехтин на ден, по 1-2 ореха примерно веднъж на 2 дни. Храната трябва да бъде едно удоволствие за вас. Всяко ядене трябва да бъде един празник. Едно нещо, към което вие да се стремите и храната да бъде вкусна и също така здравословна. Няма нужда човек да страда всеки път, когато сяда на масата. Напротив, той трябва да изпитва удоволствие от храненето. Но за всеки човек, вече който има някакво определено заболяване, трябва да се направи една специална програма. Не мога да кажа, че това, което е добре за вас, ще бъде добре за човека, който стои до вас. Диабет тип 1 не може да се излекува. Можем да намалим дневните нужди от инсулин и да подобрим качеството на живот на диабетика. Но не можем да му спрем инсулин, защото той ще умре. Сега друг е въпрос, че има хора, на които не всички бета-клетки са измрели. Има хора, на които има островчета тук, там из панкреаса, които все още произвеждат малки количества инсулин. И на тях може да им се помогне и някои от тях могат дори да се спрат инсулина. Но това е един малък процент, за съжаление. Във всеки организъм
на всеки един от нас си имаме слабо място. И когато нещата не са добри, ние се разболяваме по наш си собствен индивидуален начин. Това, че в храната ни има примерно много мазнина, може да ни направи диабетици, но може да ни направи и болни от болестта на Алцхаймер, без да сме диабетици, а може да ни направи и двете. Механизмът е подобен, но не означава, че непременно едното води до другото. Вчера пропуснахме да поговорим за диетата на доктор Аткинс и подобните кетогени, палеолитни диети на доктор Тим Нокс, високобелтъчни, високомазни храни. Ако имате желание, може да поговорим и за това. Тази теория е възникнала преди около 160 години в Лондон от един бизнесмен, който се е занимавал, бил е собственик на погребално бюро, казва се Уилям Бантинг. Може би сте чували за Бантинг диета. На Запад вече се продават бантинг фъстъци, бантинг корабийки с месце вътре и много други неща. Аз съм си купувал олио, което е произведено по механичен начин, както зехтина, и на него пише бантинг. Това е една рекламна стратегия. Уилям Бантинг е бизнесмен и грубар. Но той е написал един документ, който после е станал много популярен в Англия и във Франция, по-късно и в Америка, в който, без да има някакво медицинско образование, е написал, че хора, които са с наднормено тегло, могат да отслабнат, ако се хранят с много месо и с много мазнини. Така, тази теория е била изнасена в литературата всеки 20-30 години, през 20-те, 50-те, 70-те години на миналия век. Доктор Аткинс направи милиони долари с книгата си за неговата диета и след това втората си книга, новата диета на Аткинс. Неговата фондация в момента, след неговата смърт, разполага с огромна система за продажба на различни витамини и минералите. Към диетата си продават около 100 различни минерали и витамини и други добавки към диетата си, освен че продават милиони книги. Защо има такъв голям успех? Първо, защото, както казва доктор Джон МакДугъл, ние много обичаме да слушаме добри новини за нашите лоши навици. И ако някой ни каже, че може да си хапваме пържолките и сланинката, без да напълняваме, а напротив да отслабнем, това е една много добра новина. Истината е обаче, че хората наистина отслабват. И аз ще ви кажа как. Въглехидратите, както разбрахме, са предпочитаната храна на нашия организъм. Хиляди години ние сме се хранили предимно с въглехидрати. Това е храната, която ни е дадена от нашия Бог. Може да видим първата диета в Битие 1.29. След това може да видим в Битие 2 глава, след като са изгонени от Едем. Бог им казва да ядат тревата, която преди това е била предназначена за животните, защото в тревата има много магнезий. А магнезий е този, който не предпазва от негативните ефекти на стреса, за който ще говорим след малко. Бог естествено е бил милостив и е знаел, че Адам и Ева ще имат много стресиран живот от сега нататък. И им дал много магнезий, т.е. зелените листни зеленчуци. Вече третата диета е, когато Ной е акостирал на планината Арарат и не е имало време да се сее и да се жени, е трябвало нещо да се еде, докато поникнат първите зеленчуци и репички. Нека да ви дам една илюстрация. Когато се храним с въглехидрати, това е все едно да горим чамови дървета. Чамовото дърво гори с голям пламък, бързо, дава много огън, но бързо изгаря. Когато горим мазнини, това е като да горим тежко дърво, дъб, бук, те горят бавно,
но не отдават много пламък. Когато обаче консумираме и смиламе белтъци, това е все едно да горим автомобилни гуми. Можем да се стоплим, но пушека и саждите и пепелта са прекалено много. И затова, когато храната ни е богата на белтъчно съдържание, имаме нужда от много вода, за да измие всичкия този боклук, който се произвежда при изгарянето на белтъците. Ние нямаме къде да складираме белтъците, които изяждаме. Можем да си складираме мазнината, но нямаме склад за белтъци. Всички белтъци, които не се използват за храна или за градивни елементи или за нещо друго, трябва да се изхвърлят от организма. Когато те са в повече, те задръстват нашите бъбрици. Дневната нужда, максималната дневна нужда от белтък на ден на човек, според Световната здравна организация, е 0,83 грама на килограм телесно тегло. Тоест, ако аз съм примерно 70 кг, дневната ми нужда от белтък е по-малко от 60 грама. За сравнение ще ви кажа, че половин килограм хубава телешка пържола има 122 грама белтък. Тоест, моята дневна дажба е 250 грама месо. Докато една купичка 500 грама ядки има 165 грама белтък. Тоест, това е около 150 грама фъстъци или орехи. Това е дневната ми дажба от белтък, като се изключат всички останали храни. Но много хора не знаят или не искат да повярват, че има белтъци в плодовете, в зеленчуците. Огромно количество белтъци има в бобовите растения, във всички семки и ядки. Също има много висок процент белтъци. Но, да се върнем пак на диетата на доктор Аткинс. Защо хората наистина отслабват? Защото във всяко човешко тяло има между 1 и 2 кг гликоген. Това са въглехидрати, които са отложени за спешни състояния. Когато ние тичаме, ние не горим мазнини. Ние горим гликогена си. Мазнините ги горим, когато ходим така бързичко, че да може да говорим, но не и да пеем. Така че ако искате да отслабнете, не тичайте, а ходете, но бързичко, колкото може по-бързо. Така че когато аз мина от моята растителна диета на белтъчно-мазната диета на палеолитите или на кетогените, или на доктор Аткинс, или на доктор Нокс, тогава моят организъм, който не обича да се храни с белтъци и с мазнини, той си иска въглехидратите и изведнъж казва, а, какво става тук? Мен ми се едат въглехидрати, но след като не ги получавам, аз си ги взема от черния дроб, от мускулите, там където е складиран гликоген. И в първите 2-3 дни човек губи килограм, 2-3 от изгарянето на гликогена. Поглежда кантара, о, диетата работи. След като свърши гликогена, започва организма да гори мазнините и белтъците. Както разбрахме, особено когато се горят белтъци, организма има нужда от огромно количество вода, за да изчисти боклука. Тази вода е, която организма губи. Но водата също е част от организма. И когато загубим 1-2 литра вода, това се отразява веднага на кантарчето и сме загубили за още 2-3 дена, още 1-2 кг. И в края на първата седмица ние сме вече много доволни. Диетата работи, аз губя тегло. И това ни кара да сме така окуражени, че пържолките, яйчицата, сланинката са много хубаво нещо, когато искаме да отслабнем.
Някой нарича диетата кетогенна, защото тя произвежда много кетони. Всеки студент по медицина ще ви каже, че ако ви намерят кетони в урината или в кръвта, трябва да отидете на лекар и да се прегледате, да видите какво ви е заболяването, защото това е много вредно и много опасно. Но доктор Аткинс твърди, че е много хубаво да имаме кетони в кръвта и в урината. Всеки човек, който е на такава диета, в дъха си има един такъв мирис на ацетон, тъй като кожата им се включва в работата по прочистването на буклука. Въбриците не успяват всичко да изчистят. Така че тази диета е много опасна. Те е едно много добро средство да си докарате диабет, алцхаймерова болест, бъбрична недостатъчност, стеатоза на черния дроб, така наречения метаболитен синдром с високото кръвно, високия холестерол, инсулт, рак, подагра. Това е задължително, защото пикочната киселина е задължителен спътник на високопротеиновата, високоглътъчната диета. Срещал съм такива хора, идвали са при мен много пъти и ми е било много трудно да ги убедя, че могат да се хранят по един нормален начин и да бъдат здрави. Истината е, че 85% от хората, които се подлагат на такава диета, след една година си възвръщат предишното тегло. И съответно доктор Аткинс им казва, това е защото не спазвате диетата. Трудно е да се спазва тази диета. Колкото и да обичате пържоли и сланина, просто организма започва в един момент да си иска плодовете и зеленчуците. Така че в новата си диета той е сложил и зеленолистни зеленчуци, но това не е достатъчно. Липсата на плодове, липсата на въглехидрати, на зърнени храни не може да бъде заменена. И независимо от това, че продават 100 вида витамини и добавки, те не могат да ги компенсират. Защото витамините не могат да заместят средата, в която те се намират. За сравнение ще ви дам един пример с витамин А. В Германия е било установено преди 50 години, че хората, които консумират моркови, не страдат от рак. Или имат много нисък процент на заболеваемост от рак. И съответно фармацевтичната индустрия решава, че това е съдължи на присъствието на витамин А в морковите. И решават да направят една маркетингова стратегия, да проверят дали витамин А може да се използва за предпазване от рак. И правят едно проучване, разделят хората на три групи. Първата група е контролна група. Те си живеят така, както винаги са живяли. Втората група получават витамин А в една добра дневна доза, здравословна. Третата група се хранят с всичко друго, но и към храната им са прибавени едно така добро количество моркови всеки ден. Проучването е трябвало да трае около 10 години, но още преди да се навършат 3-4 години са го спряли, тъй като хората, които са получавали витамин А, са имали по-висок процент от ракови заболявания от тия, които не са приемали нищо. Тоест витамин А не само не предпазва от ракови заболявания, а той причинява ракови заболявания, когато се извади от моркова. Същото важи и за всички останали витамини. Вместо да си купувате витамин С от магазина, може да издете едно киви или да си нарежете малко зеле или да издете една ябълка или две. Защото витамин С, изваден от неговата среда, в която той се намира, той не действа. И това е доказано. Останалото е маркетингови стратегии, за да не кара да им купуваме хапчетата от аптеките. Така че, освен това, че теглото се възвръща обратно, то се възвръща в един по-лош вариант, отколкото е било преди. Ако преди сме имали, особено при жените, мазнини разпределени по цялото тяло. Когато те се върнат, те се натрупват ето тук, където причиняват най-голяма вреда. Защото те притискат червата, им пречат да работят нормално и спомагат да се образуват тези налепвания на фекални маси от вътрешната страна. Те притискат бъбречната артерия, която пък казва на бъбреците да не вдигат кръвното. Увеличава се холестерола, увеличава се и кръвната захар и по този начин кръга се затваря
И стигаме до метаболитния синдром с всички негови последствия.